продължи тя. Понякога ми се струва, че няма нито един миг през деня, в който някой да не ме дърпа на някъде за нещо. Надявам се все пак винаги да намирам време за тези, които действително са в нужда. Знам, че мина много време, откак разговаряхме за последен път. Ето че скоро ще положиш обет и да бъдеш приет в братството на друидите. Как лети времето? Минаха покрай кръглата хижа, която бе построена за жриците, пазителки на извора на кръвта и на градините наоколо. Продължиха по пътя, построен от християните. Параклисът, построен от тях, бе с сламен покрив като останалите постройки, но с втори конусовиден слой слама над първия, така че изглеждаше двоетажна. Тя се извисяваше сред построените наоколо колиби на братята като квачка сред пиленца. Един от по-младите монаси метеше листата, навяни върху пътеката от снощния вятър. Той вдигна очи, забеляза ги и забърза към тях, за да ги посрещне. Донесла съм консервирани плодове и сладкиши за отец Йосиф. Кайлеан посочи кошницата, която носеше. Ще ме отведеш ли при него? На отец Павел няма да му се понрави. Започна младият мъж, посмръщи се и поклати глава. Няма значение. Може би пък вашите лакомства ще събудят апетита на отец Йосиф. Отдавна не можем да го накараме да яде от нашата проста храна. Ще заслужиш дълбоката ни благодарност, ако успееш да го накараш да хапне нещо, но те предупреждавам, че от празника Рождество Христово насам не е хапвал повече, отколкото яде едно връбче. Той ги поведе към една от кръглите хижи, не по-голяма от останалите. Отличаваше се единствено по оградената с бели камъни пътечка към входа. Монахът отметна кожената завеса, която заместваше вратата. Отче, тук е повелителката на Авалон. Иска да те види. Ще я приемеш ли? Кайлеан примигна, опитваше се да приспособи зрението си към мрака вътре след сиянието на пролетния ден. Отец Йосиф лежеше на нисък одър. До него мъждукаше догаряща факла. Младият монах постави възглавница зад гърба на стария човек и му помогна да се изправи. После донесе малко трикрако столче за Кайлеан. Стари приятелю, промълви тя. Какво става с теб? Чу се слаб звук, който можеше да бъде и смях. Тъкмо ти, повелителко, би трябвало да можеш да прецениш най-добре. Отец Йосиф прочете в очите и думите, които тя не се решаваше да произнесе, и се усмихна. Нали на посветените е дадено да знаят кога изтича отреденото им време. Моят час е близо и аз съм доволен. Скоро ще видя отново учителя. Той помълча, взрян в себе си, усмихвайки се на това, което бе видимо само за него. След това въздъхна и отново обърна очи към Кайлеан. Но нашите разговори ще ми липсват. Защото, освен ако един старец на смъртно легло не успее да те убеди да приемеш Христа, няма да се срещнем отново преди края на мирозданието. Ти също ще ми липсваш, отвърна Кайлеан, примигвайки, за да спре напиращите сълзи. Може би в друго време, в друг живот ще последвам пътя ти. Но в този живот съм се обрекла веднъж завинаги. Вярно е, че никой на тази земя не познава житейския си път, докато не стигне края му. Прошепна отец Йосиф. Когато животът ми се промени изцяло, бях горе-долу на твоите години. Ще се радвам, ако изслушаш моя разказ, стига да искаш. Кайлеан се усмихна и взе протегнатата му ръка в своята. Толкова крехка беше тази старческа ръка, че почти пропускаше светлината през себе си. Елонет и Рианоня чакаха, за да обсъдят заедно кои момичета да бъдат приети в тяхната общност. Нищо, щяха да почакат. Винаги имаше какво да се научи от думите на човек, комуто предстоеше да се изправи пред вечната светлина, а на отец Йосиф не му оставаше много време. Бях търговец в Юдея, в един град, наречен Ариматея, в източния край на империята. Моите кораби стигаха до най-далечните пристанища, дори до Домнония, откъдето товареха калай. Натрупах голямо богатство. Гласът му зазвуча по-силно. В онези дни ме интересуваше единствено как да увелича приходите си. Живеех ден за ден, и ако в сънищата ми ме е спохождал споменът за земята, потънала в морските вълни, и ме е измъчвал копнеж по изгубеното познание, всичко това изчезваше с настъпването на деня. Събирах най-добрите във всеки занаят, най-известните личности по нашите земи, около трапезата си.
Затова, когато започна да се говори за новия проповедник от Галилея, когото хората наричаха Йешуа, незабавно го поканих у дома. Знаеше ли, че и той е един от синовете на светлината? Попита Кайлеан. Божественото начало постоянно говори на хората, с гласовете на дърветата и хълмовете, в мълчанието на човешките сърца, но казват, че във всяка епоха един от посветените във върховното познание бива изпратен сред хората, за да обърне сърцата им към светлината. Но Кайлеан знаеше и друго, че във всяка епоха тези, които наистина чуват гласа на Божия пратеник, са малцина. Отец Йосиф поклати глава. Слушах думите на учителя, намирах ги за приятни и разумни, но не го познах. Древното познание оставаше скрито за мен. Все пак съзнавах, че той иска да даде на хората надежда. Затова на драго сърце давах пари, когато последователите му бяха в нужда. Позволих им да празнуват Пасха в една от многото къщи, които притежавах. Когато го арестуваха, не бях в Йерусалим. Когато се върнах, той вече бе разпнат. Отидох на хълма на екзекуциите, защото разбрах, че майка му е там и исках да й предложа помощта си. Старецът отново замълча, потънал в спомени. Кайлеан видя как очите му се изпълниха с сълзи. Този път Гален, който инстинктивно чувстваше колко вълнуващ е мигът, но не разбираше значението му, наруши мълчанието. А тя? Как изглеждаше, майка му? Йосиф се вгледа в момчето. Също като вашата богиня, когато пожътва оплаква смъртта на Бога. Едновременно млада и стара, крехка и по-издръжлива от скала. Когато видях сълзите й, започнах да си припомням сънищата. Стоях пред кръста, вдигнал очи към нейния син. Агонията вече бе стопила до голяма степен привидността на смъртната му обвивка. Съзнанието за истинската му същност то го осеняше, то отново се губеше. То се поддаваше на отчаянието и отправяше утешителни слова към тези, които стояха в подножието на кръста. Но в мига, в който срещнах очите му, бях заслепен от божествената светлина. В този миг си спомних всичко, кой съм бил някога, в отдавна отминали времена, припомних си и обетите, които бях дал. Старият човек си пое дълбоко дъх. Явно започваше да се уморява, но на никой и през ум не би му минало да го кара да спре. Казват, че когато издъхнал, земята се разтърсила. Не знам дали е било тъй, защото аз самият бях разтърсен до дъното на душата си. После, когато го пронизаха с копие, за да се убедят, че наистина е мъртъв, събрах малко от потеклата кръв в стъкленица, която носех със себе си. Възползвах се от влиянието, което имах пред римляните, за да ни разрешат да отнесем тялото му и да го положим в моята семейна гробница. Но той не е останал там, каза Гален. Кайлеан го изгледа и си припомни колко дълго вече изучава пеене при християните. Естествено беше да познава добре и техните предания. Той никога не е бил там, отбеляза отец Йосиф с слаба усмивка. Там бе само телесната обвивка, в която се бе въплътил. Бог стори тъй, че тялото да изчезне, за да убеди в силата на духа тези, които смятат, че съществува само телесният живот. На мен обаче това не ми бе нужно. Вече знаех. А защо после дойде тук, в Британия? Попита Гален. Йосиф видимо се натъжи. Заговори по-бавно. Учениците, които Господ остави след себе си, се впуснаха в спорове кой да води християнското паство и кой има правото да тълкува неговите слова. Не пожелаха да се вслушат в думите ми, а аз не исках да се оставя да ме въвлекат в споровете си. Спомних си за съществуването на тази зелена земя отвъд морето. Знаех, че тук живеят хора, които все още, макар и по-своему, служат на премъдростта на древните. Затова подирих под слон тук. Вашите друиди ме приеха като брат, защото също като тях търсех път към истината, скрита зад мистериите на древността. Той се закашля. За миг затвори очи, борейки се за глътка въздух. Кайлеан взе ръцете му в своите и започна да шепне успокоително. Опитваше се с помощта на собствената си воля да влее малко сили на умиращия. Не говори, каза тя, когато старецът отвори очи и понечи да продължи разказа си, но отново се закашля. Трябва. Длъжен съм. Да ти кажа. С огромно усилие той успя да си поеме дъх и дишането му се поуспокои, макар че ставаше видимо по-слабо. Стъкленицата.
с светата кръв. Нима твоите братя во Христе не се грижат за нея? Попита Кайлеан. Отец Йосиф поклати глава. Майка му. Тя ми бе казала някога, че за стъкленицата трябва да се грижи жена. Привързал съм я към една стара желязна хълка в нишата на свещения извор. Очите на Кайлеан се разшириха. Водата, която извираше от богатата на желязо почва, оставяше петна с цвят на кръв, макар че бе чиста и ледено студена. Древните мъдреци с незнайни умения бяха издигнали около извора постройка, издялана от една единствена масивна скала. Тази постройка бе ясно видима за всеки. Но съществуването на ниша във вътрешността, голяма точно колкото в нея да застане човек, бе известно само на посветените. Подходящо място за съхранение на кръвта, текла в жертва за човечеството, толкова повече, че и в древността сигурно нишата е била използвана за подобна цел. Разбирам. Отрони замислено Кайлеан. Ще я пазя добре. О! Старецът се отпусна на възглавницата. Обещанието на жрицата явно го бе успокоило. А ти, погледът му се спря на Гауен, ще се присъединиш ли към моите братя, за да свържеш мъдростта на древните с мъдростта на новото време? Момчето се отдръпна. Очите му се разшириха като на подплашен елен. За миг отправи поглед към Кайлеан, но очевидно не търсеше подкрепата й, както очакваше жрицата. По-скоро беше обезпокоен. Кайлеан примигна. Нима момчето действително искаше да стане християнин? Дете, поде отец Йосиф, разбрал безпокойството на Гауен. Аз не те насилвам. Когато дойде мигът, ти сам ще направиш своя избор. Стотина отговора напираха на устните на Кайлеан, но тя не произнесе нито дума. Нямаше намерение да води верски спорове с човек, който бе на прага на смъртта, но все пак не можеше да повярва, че боговете са отредили на Гауен безплодно монашеско съществувание, на него, когото самата кралица на феите бе нарекла син на 100 крале. Отец Йосиф бе затворил очи. Кайлеан видя, че старецът се унася в сън, и внимателно пусна ръката му. Когато излязоха от хижата, тя се озърна за младия брат християнин, който ги бе довел тук. Но вместо него пред вратата ги чакаше брат Павел. Погледът му изразяваше такова възмущение, че Кайлеан разбра, единствено почитта му към умиращия го възпираше да не я нагруби. Изразът му се смекчи, когато очите му се спряха на Гауен. Брат Аланус е написал нов химн. Ще дойдеш ли утре, за да го разучим заедно? Гауен кимна и Павел се отдалечи. Протритите краища на сивата му роба просъскаха, плъзгайки се по камъните. През дните след посещението им при отец Йосиф, Гауен постоянно очакваше с страх някой да съобщи, че старият човек е мъртъв. Но за общо очудване такава вест не идваше. Отец Йосиф продължаваше да се бори с смъртта и тъй като наближаваха белтейнските празненства, други мисли накараха Гауен да забрави тази си грижа. Той трябваше да бъде посветен на друид заедно с още две момчета в навечерието на празника и направо казано, изпитваше страх. Но не знаеше как да даде израз на това, което чувстваше. Никой никога не бе го питал иска ли да бъде друид. Всички предполагаха, че след като е преминал първата степен на обучението, съвсем естествено ще продължи и нататък. Единствено отец Йосиф бе споменал, че всъщност има възможност да направи и друг избор. Гауен се възхищаваше от чистотата на християнската вяра и постоянно откриваше добри страни в тяхното учение, но все пак намираше животът им за по-ограничен дори от този на друидите от Тор. Друидите поне не бяха напълно откъснати от женската половина на човечеството. Общността на Авалон бе възприела традициите на горския храм, но Кайлеан не задължаваше всички да спазват някои правила, установени допълнително като отстъпка пред римските предразсъдъци. През по-голямата част от времето жреците и жриците на Тор живееха целомъдрено, но нравите ставаха по-свободни по белтейни на празненствата, отбелязващи средата на лятото. Тогава всички честваха силата, сливаща мъжа и жената в едно, като първоизточник на живота на земята. Само че в ритуалите имаха право да участват единствено посветените. Сианна бе посветена за жрица още миналата есен. Тази година за първи път щеше да участва в белтейнските ритуали.
В сънищата си Гауен често виждаше тялото й, сияещо в отблясъците на свещените огньове, и тогава се събуждаше, стенейки, измъчен от копнежа на собственото си тяло. Имаше време, когато искрено бе желал да достигне до края на друидския път към мъдростта, но това бе преди повикът на плътта да го откъсне от тези мисли. Вече почти не можеше да си припомни този чист копнеж, който бе изпитвал някога. Назаряните казваха, че да легнеш с жена е черен грях. Дали боговете нямаше да го накажа заради неговото неверие, нали сам съзнаваше, че единствено копнежът по Сианна би го накарал да положи обет за друид. Но нали към нея не го тласкаше само поход, опитваше се да се оправдае Гауен. Нали това, което изпитваше към нея, бе любов? Откак бе станала жрица, не бе оставал насаме с нея дори за миг. Как можеше да разбере дали приятелското й отношение към него бе чисто сестринско, или споделяше чувствата му? Душата му се измъчваше от тези въпроси. Гауен се взираше над мочурливата земя към далечните очертания на околните хълмове, също както пленена птица надзърта през решетките на своя затвор. Сигурно, мислеше си той, възмъжаването е по-лесно в завладените от Рим земи. Какъв ли би бил животът му, ако го бе осиновил дядо му Мацелий, а не Кайлеан? Нерядко покоят на Авалон му напомняше на затвор. Нерядко така се дразнеше от това, че вижда все едни и същи лица, че му се искаше да крещи на глас. А един римлянин е гражданин на света.